Явявам се в маскирания човек за кинти, защото нямам. И за да покажа, че мога да пея и да свиря. Защо се явявам в маскирания човек ли? За да спечеля кинти и да се докажа пред хората. Аз съм беба, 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 беба. Защо се явявам в маскирания човек ли? За кинти. Не ми трябва таланта, си го имам отвътре. Защо се явявам в маскирания човек ли? Да покажа, че съм достоен човек. Не заради парите. Аз не съм материален. Защо се явявам в маскирания човек ли? Не знам. Или заради кинтите, или заради прекрасното момче Кристиан, дето ще води. Да, така че чао. И аз съм водещият, любим на всички. Добре дошли на маскирания човек! Ще се яви като убиецът Кристиан Петранчов. Като каубоят ще се яви. Горе-долу ще видите кой ще се представи добре, кой не. Всички ще се справят зле. Аз ще съм като каубоя. Излизам да пея срещу биецо. Така ще ме разпознаят, нали е така. Аз съм интересна инфлуенсърка. Ето, започваме. Обичам, базикам се. На каждый дождом дойде ред, на помощь идва Мария мед. С прополис, бяла ружа и със мед, избирам теб, Мария мед. И Марията сама ръга. На каждый дождом дойде ред, на помощ идва ръкия след. Домашно вино и пастет, направо си става голям банкет.